Единствения начин, по който можем да отпразнуваме сватбата си. При нас е останала тази традиция от много време и в смисъл имаме си мерак да го направим по този начин, да си е традиционно. Ами от гостите, когато влизат и вместо да ни ги дават в ръцете или в кутията, ни ги слагат по нас. Ме рисуват като Гелина и ме карат до неговия дом.